Гражданинът Иван Тасков алармира, че положената настилка по велоалеята по протежанието на булевард 6 септември е некачествена, защото се рони и може да бъде издълбана на ръка. 33-годишният мъж спортува, работи по корабите и кара велосипед. Възмущаваме, че няма контрол. Значи не може да се прави нещо и да няма контрол. Бордюра е изкъртен, уж казаха, че по-скъп асфалт, по-качествен, но аз го рона с пръст. Не знам колко качествен и как е направено, но за мен това не е качествено и все пак нашите данъци отиват за това нещо. Според него трябва да има завишен граждански контрол върху качеството на работата. Ами предлагам да има по-голям контрол и от гражданите, и от общината, когато се прави нещо, и единствено това е решението. По новоизграждащата се велоалея намираме строителите. Те в момента правят част от нещата, които позволява времето. Гражданинът Тасков и ръководителят на обекта, инженер Стойно Балтов, поспориха около качеството на изпълнението. Добре, това проект ли е? Алеята свършва и по тържата на градинката. Преминаващи граждани също коментираха изпълнението на проекта. Нали виждате как е изработен? Не е добре. То се вижда, нали? То се вижда, но той е момента на ремонт. Така си мисля. Що се ремонтира още, нали? Виждате. То е близко до ума, да речете коментар. Абе. Лошо. Иска управима. Кога ще се оправи, Бог знае. Инженер Балтов каза какво са свършили до тук. Метеорологичните условия ни позволяват за асфалт и за други работи, затова правим всяко, което позволява. Велопаркинги и други семерета, които позволяват да се работи. Заместник кметът Стоян Марков обяви, че общината следи отблизо как вървят строителните дейности. Велоалеите не са приети. Има фирма за строителен надзор, която изпълнява своите задължения. Ние също сме констатирали тези забележки. Казани са на възложителя, тази работа не е приета, така че всички забележки възложителя ще си ги оправи. Не са само на това място, което вие ни казвате, и на други места има подобен проблем. Най-вероятно проблема с асфалта е за строителя, така че тези грешки той ще си ги коригира и ние ще ги оправим. Той ще ги приемем чак когато бъдат коригирани. Междувременно стана ясно, че в другия край на града работещи и живеещи по булевард Панайот Хитов вече са събрали около 700 подписа срещу временната организация на движението заради новоизграждащата се велоалея, каза организаторът Стефан Христов. Това може да се оправи единствено с ако се качи велоалеята на тротуара. Друг начин няма как да се оправи. С тези паркоместа, като говорихме с мята, говорим тези паркоместа са за временно паркиране, нали? За моментен престой, а не за постоянно паркиране. Те го начертаха и в момента виждате колите са паркирали постоянно. Дори виждате колите паркирали на велоалеята, може да мине велоалеята там. Няма къде да мине велосипедист. Тук когато стане трафик, как се осъществява движението? Движението се осъществява с 10 км в час. Когато стане трафик, става задръстване. Отново заместник кметът Марков коментира и този казус. Всички искания на гражданите, които бяха възможни, ние ги реализирахме там. И сега, ако отидете, ще видите направената маркировка, начина възможност на паркиране на автомобилите и местата. Нали, впоследствие предстои да поставим указателни табели, за да бъдат спокойни гражданите, които ще паркират, но нали, всичко е в процес на изпълнение. Как ще завърши сагата около велоалеите в Сливен ще стане ясно след пролетта, но е ясно, че гражданите няма да позволят да се харчат пари за некачествена работа. За Хора, пътища, автомобили от Сливен, Стоян Радев.